да направиш хляб без квас, без мая, без нещо, което трябва да добавиш само от лимец, брашно, вода и сол. Колко яко е това нещо! Да имаш винаги твоя квас вкъщи е най-голямото предизвикателство, което имат жените, защото не правят редовно хляб и тогава този квас винаги се развали. Случайно правих хляб от моя лимец и забравих да слагам квас. Пекохме хляба, сварихме го и беше прекрасен. И мислете, защо винаги слагам квас, ако може и да стане без квас? Започваме с кълнове. Когато аз покълвам лимеца, слагам 500 грама семена от лимец, ги накисвам в водата, остават за 6 часа да поемат водата и след това ги мия сутрин и вечер, значи 2 пъти на ден поне, зависи от температурата. Ако е много горещо като сега, даже 3 пъти на ден ще ги мия да не мухласват или нещо друго. След 2 дена имаш тогава около 850 грама кълнове, но за хляб, за тази глинена форма, използвам само 800 грама кълнове. Хляба стана сочна и няма да съхне толкова бързо и това е най-ценното. Заради това го правим с кълнове, не само с брашно, защото и с брашно имаш нужда от квас. Ще стане прекрасен хляб, но няма нищо общо с божествен хляб. Продължаваме с водата, 350 грама вода. И в никакъв случай чешмана вода. Слагаме сол за кило и половина, значи аз правя 2% сол, камена сол, не обикновена сол, с моя смес, когато правя кило и половина, значи имам 30 грама сол. Хората мислят, но не ли е много? Да, много е, защото е голям хляб и камена сол не е толкова солена, отколкото обикновен сол от магазина. Да. Трябва да е добре пасирано, да нямаш още кълнове, да се вижда само такава хубава каша. И сега слагаме и брашно от лимец, значи пълнозърнесто брашно от лимец, биокачество, още 350 грама. И много често зависи от кълнове, дали имаш нужда от повече вода, повече брашно, значи накрая трябва да видиш как е консистенция, за да знаеш дали трябва да добавиш още нещо. Сега бъркаш добре, аз обичам с дървена лежица да го работя, докато всичко е свързано. И ако искаш да видиш всички тези стъпки много по-подробно, как да направиш лимец, как правиш кълнове от лимец, как да направиш квас, какви форми можеш да използваш за твоя хляб, колко време трябва да го печеш в печката и всички тези стъпки, направих един 7 стъпки до божествен хляб курс, където обяснявам всички стъпки, за да можеш да ги научиш от А до Я и винаги да направиш твоя хляб вкъщи. Няма оправдание, нямам време, защото това хляб ти отземе 20 минути в рамката на 2 до 3 дена. Никой не може да ми казва, че няма нито 5 минути да се грижи за неговия хляб вкъщи. Виж сега колко добре е гъсто, но не е така както... Не е течно, да. Да, не е течно, гъсто трябва да е, защото гледа да е горе-долу така, както го виждаш сега в видеото. Аз го правя винаги накрая с силиконова лежица, да изчистя тук стъклото хубаво. И ако виждам, че сега това ми е перфектен резултат. Значи сложиш 350 вода, 350 брашно и ми е перфектно. Но понякога става много течен, тогава слагам още брашно. Ако ми е много твърд, слагам още вода. И когато сме готови, сега в рамката на 5 минути си направя твоя смеса хляб, вземеш една силиконова лежица. Идва в резбито. Затваряш го и го слагаш на топло място през нощта, през цял ден, значи 12 до 16 часа може да тасва и тази купа ще се напълни догоре. След около 12 часа твоя хляб, твоя свеса хляб е готово. И виж колко голямо стана. Виж колко добре стана, колко по-голям стана. Ако имаш като мен силиконов капак, го изчистиш малко, слагаш настрани и стана без много квас, добре. представяш ли си? А с квас по-става. Не, същата работа е. Просто тези кълнове, като Боян обяснява, има тези микроорганизми вътре и това прави, че Сега, сложихме вече нашата глинова форма тук в печката на 250 градуса. Ако твоята печка може само 230 градуса да направи, също е окей, но ако е с по-малка температура, глинена форма няма да ти върши работа. Тогава е по-добре да го направиш на силиконова форма на 180 градуса. И сега слагаме този смес направо в формата. Много консистенция. И силиконова лежица винаги най-лесно да направиш. Ще го изчистя малко така. Слагаме капак и обратно в печката.
Затвараме и за 45 минути този хляб трябва сега да пече. Ако нямаш глинена форма, ако правиш с силиконова форма, правиш 50 минути на 180 градуса. Хляба е готова. Има перфектна коричка. Е супер хубаво, сочна. Сега ще ги изядем. Хайде.